nuestro pueblo. Ese moram v Sorry for that. Идем. Е намалено дължината. Продължим. Е се. Не е войник. Време. Мерим еще много. Ну, я ем много 3С2 Тундера. Ого, веке трета. Малко пауза. Повторно. Третий ден. От, от това кръкушката са 300 грама, що беше. Сега да найдем добра позиция, за да я пуштиме. Малце да поуживаме. Айде, колко от тук ти идеш. Йоха! Тата лепенец. Ево, нама позади фалат още диви свини и би било фантазия, инако е сърно. Поздрав. Деян. Хай да видим. Ой, Лепотанов. Това Деян. Октомври. Есенските листови, мрена активно.